Аз съм бащата и мисля, че е момче. Аз съм майката и мисля, че е момиче. Здравейте, аз съм дядото от страна на момчето. Мисля, че е момче. Или така искам да е пастор. Аз съм бабата и мисля, че ще е момиче. Аз съм дядото от страната на момичето и мисля ми да е момче. Момиче? Ами аз съм лелета и мисля, че ще е момиче. Аз съм сваката на бебето и мисля, че ще имаме още една малка принцеса в семейството. Аз съм лелета на бебето, Аз съм свакото. Ние знаем какво е. но няма да кажем. След малко ще разберете и вие. Аз съм лъчето на бебето, мисля, че е момче. Здравейте, аз съм лелета на бебето и мисля, че ще е момче. Аз съм баткото на бебето и мисля, че те е момче. Аз съм приятелка на семейство Траянови и мисля, че е момче. Аз мисля, че е момиче. Ние сме приятели на семейството и мисля, че ще е момиче. Аз мисля, че ще е момче. Здравейте, ние сме близките на семейството и мислим, че е момче. Здравейте, ние сме близки приятели на семейството и аз мисля, че ще е момче. Момче. Мисля, че е момче. Аз съм братовчетка на бащата и мисля, че ще е момче. Аз съм каката и мисля, че ще е момиче. Аз съм каката и мисля, че ще е момиче. Аз съм баткото и мисля, че е момче. Аз съм видеооператора и мисля, че ще е момче. Добре. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оставаци! Сега в момента е истината. Айде вече истината! 8, 7, Боже, ти си благ, да, ти си най-велик. Душата ми, сърцето ми радват се за теб. Знам, че ти си царят на всичките царе. Него ще го хваля, защото е милостив. Боже, ти си благ, да, ти си най-велик. Душата ми, сърцето ми радват се за теб. Знам, че ти си царят на всичките царе.